Ако искате да разберете как да направите тази торта у дома сами, изгледайте това видео до края. Вие сте с Гответе с нас. Да започвам. В купа слагате 100 мл сметана, след което я разбърквате. Добавете 3 супени лъжици пудра захар. След което отново разбърквате. Също така добавяте и маскарпоне, отново 3 супени лъжици. И пак разбърквате. Така получихме белия крем за тортата. Сега ще го направим шоколадов, а за целта ще ни трябва какао. И отново разбърквам. Това е смесата, която трябва да се получи. Ние решихме да сложим вишни в тортата. Вие може да си изберете някакъв друг плод, може изобщо без плод и така. След като кремовете са готови, е време да сглобяваме тортата. Слагате блат, намазвате крема, добавете плодовете.
След като тортата ни е намазана от всички страни с крема, използваме натрошени бадеми за декорация. Също така използваме и шприц с белия крем, на който също може да си украсите тортата с нея. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се за канала. Пък имате време за още гледане, посетете канала ни и вижте други видеа.